Hello, my friend, no, как и хавата, то доби с артилерия до влезне в играта. Трък, така съм познат, твой район, весел човек, но винаги за купон. Влизам и винаги има кво да кажа, този северен звук ще ви накажа. Хайде, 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 да видя къде сте, хайде. Музиката тече през вените, да видим ли ли сте от тези заливените. Събрани проблемите, влезте в схемите, елате партито ето при нас големите. Хайде, кутете се, хайде, движете се, хайде. Ръцете горе, ой, ръцете горе, ой, друг и MJ отново в играта, ей, ръцете горе, ой, ръцете горе, ой, друг и MJ отново в играта, ей. Така, ви така, така, долу влиза в играта и ми лева бе, откарам място в тяка. Хайде спри мен, спирам ватка, но вона къде е, някъде в мрака. Тази вечер искам някоя мацка яка, да ми танцуне място да си клати бъджака. И се моля, само да ми някоя татака, защото накрая ще извадя батлака. Мога да ти запозная с близнака, кой е тоя, дето ми е на нашака. Окей, а сега да обърна темата, тази вечер някой ще взявим системата. Windows, XP, мисля или зелен, ама черен тази вечер ще е повреден, защото трака ти ще е единствен и пореден. Отново чуя, ще и зареден. Ръцете горе, ой, ръцете горе, ей, друг и MJ отново в играта, ей. Ръцете горе, ой, ръцете горе, ей, друг и MJ отново в играта, ей. Ръцете горе, ой, ръцете горе, ей, друг и MJ отново в играта, ей. Ръцете горе, ой, ръцете горе, MJ отново в играта, ей.